Здравейте хора, аз съм Прото и днес ще цъкаме Майнкрафт едно в едно. Това ми е първия клип. IP-то ще го има в описанието. И нека да започваме с клипа. Сега, както виждате, отваряме към табелките и търсим място тук, може би. Сега нека да лотним за на 3 и няма да спирам клипа, защото сега ще започне PvP-то. И ако ви хареса PvP-то ми, ако искате още клипове на Майнкрафт в едно в едно и текчър, пак няма да е в описанието, защото даден ми е от братовчет ми и може директите да се бъгват понякога. И хора, както виждате, сега ще го смачкаме 1-0 за нас, както виждате, тук пише. Мисля, че не съм много добър на PvP, но все пак за първи клип не знаех какво да снимам. Може да се чува малко странно, защото все пак се притеснявам от първия клип. Нашия кръв тежи. IP-то ще го има в описанието. Сървъра е за непремиум, за некупени игри. Този май пусна хака, защото ме удряше май от по-далечко, но не съм сигурен. Беше се бъгнал, може би. Защо не мога да го оцеля, бе? Така. И ще има Crazy Wow, ще има много поредици. Добре, сами видяхте той дали е хак. Ще има, няма да има само Майнкрафт, ще има и други игри, но ще има много мини геймсове. Сега ще направим 2-3 игрички и пишете, ако искате survival games, някакви мини игрички, Quick Craft или какво е там. Пишете в коментарите. Ето има Survival Games, PvP, Quick Crafts, Sky PvP, Splake, Version, Ицеран, Block Party. И има още много други IP-та, които мога да ги дам. Ще има и други клипове. С един приятел вчера отворихме един сървър, но не успяхме да снимаме на него, защото имаше много проблеми. И сега играем срещу някакъв пич. Канай Текин. Бъгалията, какъв е Канай? Каная Текин или какъв е това? И надявам се моите клипове да ви харесват. Ще продължа да качвам клипове. Ако искате повече PvP, Gepal, някакви други биотиеци,
Crazy Loves мога да снимам. На Speedway новото в Hypixel. Yes. 1-0 за нас. Мисля, че този пич няма много добро PvP. Не, че аз имам много. Аре бе, комиста не мога да го отеля с лъка. О, държи ръката си за палка и мисли, че няма да го видя. Хора, надявам се клиповете да ви харесат. Този ако го убием, не знам. Той ни пише хак. Този не пише хак. Просто такива комто направих, че... последна стрела златна. Значи няма да бия. Щом не оцелих, значи няма да бия. Ай, лами бе, нупче. Виждам какво държиш в ръката си. Да, и го оставихме на 0. Извинете, ако малко ви лагва. Ще качвам по 2-3 клипа на ден, може би, не знам. Но ще има редовно клипове. Надявам се поне да съберем 10 абоната. Ако съберем 10 абоната, може да направим специален клип за да играя с абонатите, които ще ми пишат в коментарите. Те като ми пишат в коментарите и ако са се абонирали за мен, ако са лайкнали клипа, може да играем 1 в 1. UFC да снимам с тях. И сега той ще го смачкаме. След... О, какво комбо, само... Ако искате, пишете в коментарите за F5 Survival Games Challenge, за Survival Games, други чаленджи, Skyward ще има много мини-геймсове. Този канал ще е за Minecraft. Може и някакви други неща, но повечето клипове ще са на Minecraft. И този сега да го убием и да свършваме клипа. Ще има може би джумп мапове. И този направо ще го смачкам сега. И GG 3-0. И който спечели може да флайва. Ето иначе не мога. И да свършваме клипа. Аз бях Прото. Не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате. Защото това много ще ме зарадва, ако съберем 6-7 лайка. За първи клип мисля, че ще е добре. И това беше от мен. Пак ви казвам, аз бях Прото. Благодаря ви, че гледахте този клип. Пак извинете за говоренето ми. Но може и да говоря малко странно, защото
все пак ми е